сцена там ли? Ами по-добре се трябва срещу прозорка, аз ще преместа... Ако ми го подадеш, окей, оттам ще ти бъда много благодарен. Една малка червена кутика или върху. Тази ли? Да. Благодаря. Това са модели на Бобри Смърт. Какво си искал, как се става? Още обаче, за съжаление, не сме ги Този е пред централна гара. Това са култови парни машини. Дизел, известната шестица, която е любима на хиляди българи. Този го видях, като ви казах, че това е първият локомотив, като произведен. Те парните някъде от тези аз съм снимал от царския влак. Не. Интересна игра на те. Те са вървяли по-късно, но са много, как да кажа, антични българи. И за да изглеждат от този вид, наши дотираме българските държавни железници. Беше ми приятно, аз съм ниво, който е за всички ги зърба. Аз стигам купа! Добре, къде е третия звяр? Къде е третия звяр? Третия звяр е в ремонтното парк. Така ли? Боксър. Никой не носи по макета. Носа, бе! А, може. Дай много бъл макета. Тя ме ето ли е две разходи. Само булмарките не съм бил. Ето, ето, сега ще го дадат. После ще ковим и тия всичко българ. Не, ми тия издагат и тези. Защо ми се разминава радо на цветовете на зелено? Аз... Ето ми булмарките. Ето какъв ще си... Такъв ще си ковим в планета. Българска атракция. А трябва ще щеше да стане съвсем. Еги дигайте преди да се снимат от всички. Много кърпен.
реставриран и цифровизиран. И цифровизиран. Не правя, имам този с обаче Сега сме му пили чурма. Що? Това е най-яко. Яка да караш 5 каруци бърз, защо бе я. Ама 3000 тона с нея. Ами лично Или така, и тук, как го решиш.